нас нешто изненадашко за Јелхово. Специјално ще измислят да напочерпят. Саудитски оган искам хубаво малко роса напред да дајте. Доктор Дјепо, хубаво да наредите, много добре знае цела България Саудитски оган го представляват, ни си правим песните, празниците. Много ни завиждат, зато и не остаряваме. Зоја вика, хич не ми погаси, пеја вика, скеф си хапвам и така. Сега, дайте да изпеем специјално за Костадинка и баба Елена. Прва песен с Филна Тодор и Димо Исхаско вървеше. Поздравявам моя приятел и моята приятелка Донка Кожухарова с любов. Филна Тодор. Така, сега Димо Исхаско, колежки, не гледайте мене, знам, че съм красив, гледайте камерата да се гледате. Димо Исхаско, Тодор Кожухаров. Браво на Саудитски оган! Айде, сядаме да идем да пием! Аз заповядай. Айде.